Владимир Зафиров, след победата над ЦСКА на стадион Българска армия, впечатленията ти и поздравления за тази победа? Ами то по-хубаво от това не можеше да се случи днеска. Радвам се, че успяхме да го изиграем този матч, въпреки тежките климатични условия и не беше отложен. И... Извинявам се. Всички сме много щастливи от тази победа. Наистина, тук си говорим, че скоро май не се е случвало победа, Беро, или да, никога. И както казах и вчера в едно интервю, време е да развалим тази традиция и успяхме наистина. Как ще коментираш обстановката на стадиона? Домакини се бяха погрижили, но според теб тя затруднили двата отбора? Ами, наистина, доста усилия са положили домакините. Според мен се справиха с почистването на терена. Мисля, че беше годен за игра. И поздравления за това. Бихте ли посветили победата на някой? На всички фенове на Берое. В България и в чужбина. След тази победа и на теория, тимът е в първата щитица. Амбициите от тук на сетне? Амбициите, треньора... Е, Зафи! За амбиции. Амбициите са естествено първите места ще атакуваме. Така че продължаваме по същия начин да се борим всеки матч за победа да играем. Как се чувстваш ти физически? Знаме, че имаше проблеми. Ами, за жалост продължават моите проблеми. Бе отново на инжекции, но надявам се, не знам ни аз вече. Доста сложно се оказа моята контузия в глезена и наистина с болка играя. Надявам се, че ще преодолеем някак си тая болка и ще подмине. Имаме още един матч с Локомотив София от дома и след това има прекъсване за националите. Може би тогава ще направя по-голяма почивка, да мога да се възстановя напълно. И така. Благодарим! И аз благодаря.